Тя просто не ги усеща. 3. Здравейте! Тук сме с Силвия. Мика. и днес с тези две прекрасни момичета ще направим едно предизвикателство и то е, която от тях направи повече бройки на лек преста, съответно ще получи награда от нас. Добре, вече сме с 20 кг. Да, отгоре. Заповядай. 1, 2, да. 1, 2, с 40 кг е вече отгоре. Айде да видим. 1. Супер. 1. Един път само. Да, супер. 60 кг. Стартираме. Последен рунд. 1. 2. Тя просто не ги усеща. 3. Давай, последен рунд е това. Ще се справиш. 1. 2. Давай още веднъж. 3 пъти. Браво! Ами, понеже и двете се справихте блестящо, така че и двете печелите награди. Заповядай. Заповядай. Да си ги носите със здраве. Ние сме General Assessment и много ви благодарим за участието. Благодаря. Благодарим.